отец Бояджиев, уважаеми съграждани, близки на загиналите във войните, на починалите ветерани от Отечествената война. Благодарим ви от името на областните съвети и общинските съвети, на Съюза на запасните офицери и сержанти и на ветераните от войните, че бяхте заедно с нас днеска на Архангелската задушница да почетем паметта на загиналите герои. Те изгоряха не за чест и слава, те изгоряха не за цар Антон, а за да има българска държава и за да има всеки бащин дом. Да можехме и ние да се похвалим, че като тях воювахме до край, родината си не сме разпродали, превърнахме я дори в земен рай. Да можехме, а можем ли? Кажете, с какво ни радва България днес? Къде са и децата, синовете, основата на всякакъв прогрес? Един се ражда, а умират двама. Каквото и значи, всеки от нас знае. Грозина явно неизбежна драма, грозина явно неизбежен край. Все още раждат майчетите наши, деца отглеждат, учат и растат, но не за нас, за чужди богаташи. Остават тук старците да мрат. Възвърнахме пазарната стихия, възвърнахме и царя капитал, възвърнахме и срамната просия, загърбихме и чест и идеал. Бих искал да забравя и да скрия видяното в столичния град. Не за той, че още тъне в красотия, с това отдавна вече е познат, а тъжната и срамната картина. Жените с протегнати ръце, принудени да просят милостиня, от срам закрили своето лице. Потресен бях, из болка на душата и с чувството за собствена вина отново се размислих за съдбата на моята обрулена страна. И сякаш те с неволни просекини загубили собственото си лице. Видях аз нашата майчица родина с протегнати и молещи ръце. Защо? Защо и тази горчива чаша ще трябва да изпиваме до край? Уви, за жалост, вината е наша и всеки от нас трябва да го знае. България е смъртно уморена да ходи с поглед извърнат назад, да се дели на синя и червена и да изправя брата срещу брат. България трагически забравя, оставен от най-достойния и син. Завета, който Левски ни остави. Един за всички и всички за един. Тук всеки гони свои интереси, готов за тях да лъжи и краде, готов за тях да коли и да беси, родината дори да продаде. И сякаш камък, гърдите ни има, сякаш ни нямаме сърце, за да забраним тая драма, тая тъжна картина и да ни скочим и да ни викнем
Стига! Стига! Да скъсаме враждебната верига. Да скъсаме враждебната верига, за полети едно крило не стига. Уважаеми съграждани, можехме и ние да се похвалим, че като тях воювахме до край. Да можехме. Не можем. Затова нека от тях да поискаме прошка, при тях да се извиним. Една минута да помълчим и да поставим цветя в тяхната памет, пред тяхния почет.